Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot. Последните ви, как се кажеш, брато? Мартин. Добре, Мартин, коя песен си избра? На Snap Dog Sweet. И кого ще поздравиш с нея? Цял Плевен. Цял Плевен? Да. Целия Плевен. Някой по-специален? Няма кой. Всички. Всички от Плевен? Град, да. Всички ги познаваш? Да. По-важното е, че всички те познават. Да. Което съм сигурен. Добре. Някой друг? Не. Само това е? Да. Какво ще им кажеш? Че ги обичам. Hotspot. Hotspot.